Здравейте хора, аз съм Георги Георгиев. Днес ще поразсъкаме малко Need for Speed, за да видим графиката и бързината на колите, както и дрифтинга. Сега ще проверим. Ето Need for Speed Most Wanted. Сега ще започнем. Ще изчакаме малко да се заради. Ето. Започва. Need for Speed, оригиналната игра. Намерих я преди няколко седмици изтегли. И сега ще играем. Благодаря, че гледате видеото. Скрепи го. Виждате, графиката е добре. Са направили електроники, ще постарали се да направят тази игра. Criterion Game, върхах се. Погледнете кристално чиста графика на Need for Speed Most Wanted. Невероятно, погледнете какъв дрифт. Сега малко се по-дрифтихме. Продължим напред. Ще да сме нови коли, защото тази не е много бърза като Астон Мартин. Това е старият модел на Астон Мартин. Ще продължи да играем. Виж какъв дрифт направим. Дрифтът се прави, ако сте на PlayStation или на Xbox, вижте, дрифтът се прави за PlayStation от квадратчето хиксчето, а за Xbox от iHix. Ето. Това ви хареса. Сега малко ще продължи дълъг, ще бъде клипът, ще продължим с Астон Мартин. Трябва да търсим нови коли, защото Астон Мартин е един от най-старите модели
като тази кола не е много бърза. Само ще малко повече ще е видна гледката. Ще е тъмно. Момент. Готово. Сега ще идем в една мина, която вижте каква катастрофа. Ще намалим, да. Ето сега продължава. Няма коли за намиране, но спомницата е чисто на Астон Мартин. Виждате. Сега ще дадем малко спринт, за да намерим ето го, Porsche Carrera. Вижте. И го направихме с Porsche Carrera. Супер. Нещо става на джойстика. И започваме 3 фейс. Продължаваме. Започваме с тезането с Lexus Mercedes курса. И ще получи 12 000 за нитро. Също така ще бъде завършва и четвърти. Но няма да бъде първи сигурно, защото моята кола още не е доразвита. Вижте колко бързо върви това Porsche. Бързаме колкото да направим нещо. Вижте какъв дрифт. О, я! Сега ще спебим много яко. Съм завел в деца. Какъв дрифт. Какъв дрифт. Вижте какъв дрифт направих. Гледайте сега. Вижте какъв дрифт. Ще направим пак за моите филма. Вижте. Ето го дрифтът. Реших стоп-холс. Ето. Вижте само. Не може да стигна много право за него. Яаа! Ето го. Но второ, това е доста добро. Това е доста добро място, като за мен е начинащият играч на Need for Speed. Speed Most Wanted. Въртенето на гумите също е трудно работа като за мен. И той успява. Porsche Carrera. Това ще е за вас. Зум. Ще какъв дълго. Това беше за вас. Много голям против ще има това, ще има дрифт. Да, невероятни гуми имат Поршетата.
Ще успеем ли да направим невероятното? Ще успеем ли? Ще успеем ли да скочим от безумъцки скок? Да. Отиваме директно в безумъцки, защото това е носталгично състояние и го правим като чисто ново. И това от мен. Дано ви е харесало видеото. Дано ви е харесало видеото. Лайк, ако искате. Аз съм Мошо Георгиев. Много ще има още много клипове за качване. Благодаря ви, че бяхте с мен.